Обновяването ще започне от градинките на площада, където ще бъдат засадени различни видове цветя. Предстои да се разшири детската площадка и да се поставят нови съоръжения. Като цяло аз съм винаги за промените в положителна посока. Децата да има къде да играят, да се събират повече. Тук и без това има прекалено много деца. В хубавия смисъл прекалено много. Така че всичко, което се прави за тях, е добре дошло и за майките, и за родителите. Това наистина е много хубаво, защото децата трябва да, нали, трябва да играят. А тук този площад не е реновиран доста време, поне площадките. Така че има нужда от нови уреди, цветя, наистина от много неща. В проекта е предвидено още да бъдат почистени и освежени паметниците на алеята на възрожденците. Ще се пребоядисат и стълбовете на осветителните тела.